Чай от смокинови листа за диабет. Самият плод има висока захарност и не е подходящ за диабетици, но от листата могат да се извлекат много ползи, една от които е балансирането на инсулина. Чаят от смокинови листа има антидиабетни свойства. Редуцира теглото и нивото на кръвната захар. Влияе благоприятно на органите, защитава организма от тромби, сърдечно-съдови заболявания и проблеми с храносмилателната система. Чай от смокинови листа за високо кръвно налягане. Факт е, че чрез консумацията на чай от смокинови листа могат да се понижат стойностите на високото кръвно налягане. Наричано още хипертония, това е една от основните причини, която стои зад високата смъртност на повъзрастната част от населението. Смокиновите листа намаляват риска от сърдечно-съдови заболявания. Фенолите, омега-3 и омега-6 масни киселини, съдържащи се в сушените смокинови листа, подпомагат за намаляване на риска от развитие на сърдечно-съдови заболявания. Допринасят да се избегне запушването или стесняването на коронарните артерии. Полезни са още за понижаване на съдържанието на мазнините, които са отговорни за причиняването на инфаркт триглицеридните мазнини. Чай от смокинови листа за отслабване. При прием на храна се получава изблик на инсулин в кръвта. Ако обладняваме в късните часове, това е признак за разрастването на този процес. При подобни ситуации е добре да приемаме чай от смокинови листа. Естествено, не може да разчитаме само на него, ако искаме да свалим килограми, но е лесно да го имплементираме в режима си. По този начин той става много по-ефикасен. Пектинът разтворими фибри. В листата на смокиновото дърво има способността да забави действието на останалите въглехидрати, намиращи се в организма ни. Помага също за метаболизма и изчистването на висцерални мазнини. Така се задейства ефективно и отделителната ни система. Чай от смокинови листа за по-добро здраве на костите. Калцият е изключително важен за доброто състояние на костите, а смокиновите листа притежават значително количество от него. Могат да се похвалят и с изобилие на фосфор, което силно предотвратява риска от различни фрактури или загуба на костна тъкан. Смокиновите листа имат противоракови свойства. Поради съдържанието на фибри в тях, чай от смокинови листа се препоръчва като напитка за предотвратяване на различните видове рак. За допълнително намаляване на риска от развитие на ракови заболявания, много специалисти препоръчват да се дъвчат по 2 смокинови листа на ден. Твърдят, че това би подсилило имунната система. Чай от листа на смокини против кашлица. При проблеми с гърлото е препоръчително да се лекуваме с чай от листа на смокини, а не с сиропа от плода. Причината е, че смокинята е високозахарна и това е проблем за хората с различни хронични заболявания. За да засилим ефективността от чая, е желателно да добавим мед и лимон, както в случай на настинка. Чай от листа на смокини против астма и бронхит. Чаят от смокинови листа помага при проблеми с дихателните пътища. Те са антиалергично средство и намаляват производството на хистамин. Поради тази причина чаят се препоръчва при алергична астма. Чаят от листа на смокиня помага при сексуални проблеми и безплодие, завишава сексуалното желание и увеличава мъжките възможности. При косопът и себорея измиване с отварата заздравява фоликулите, дезинфекцира скалпа и унищожава патогените. При проблем с бъбреците прием на чая дезинфекцира уриналните пътища, преминавайки през тях. Подходящ е за хора с бъбречна недостатъчност и камъни в бъбреците. При проблем с простатата консумира се и при простатит, причинен от бактерии, стрептококи, стафилококи или хламидии. Как и кога се берат смокинови листа за чай? Смокиновите листа се берат между месеците юни и октомври. Съхраняваме ги последния начин. Отрязваме цялото листо, като оставяме дръжката му. Когато съберем повечко листа, например 7-8, ги налагаме едно върху друго, навиваме и ги завързваме с канап или друг подобен тип връв. Важно е да се спомене, че при брането на листата трябва да носим очила и ръкавици. Дървото отделя бял сок, който може да изгори кожата и очите. Как се сушат смокинови листа? Има няколко варианта, с които може да изсушим листата за направата на чай от смокинови листа. Взимаме количеството пресни смокинови листа, които искаме да изсушим, измиваме, подсушаваме и ги оставяме на слънце. За по-бързо изсушаване може да ги сложим във фурната за около 30 минути на най-ниската температура. По този начин ще могат напълно да се дехидратират. Натрушаваме ги наситно с ръце, след което вече са готови за направата на чай от смокинови листа. Най-добре е сушените листа да се съхраняват в хартиени пликове. По този начин ще имаме годни суровини за направата на чай от смокинови листа за по-дълъг период от време. Как се прави чай от смокинови листа? Рецептата за направата на този удивително полезен чай е много проста. Може да се направи както с изсушени листа, така и с пресни.
Чай от изсушени смокинови листа. Необходими продукти. 3 или 4 изсушени листа от смокиня. 1 литър вода. Начин на приготвяне. 1. Оставяме водата да заври. 2. Поставяме сушените листа от смокиня в съд, след което заливаме с горещата вода. 3. Похлупваме съда и оставяме за 4-5 часа. 4. Прецеждаме. След това консумираме по половин чаша, 4 пъти дневно. Добавянето на подсладител мед, захар или стевия е по желание. Чай от пресни смокинови листа. Използвайте и пресни листа, за да си направите лечебна смокинова отвара. Необходими продукти. 6 листа от смокиня. 4 чаши вода. Начин на приготвяне. 1. Измиваме листата добре, след което ги слагаме в тенджера. 2. Заливаме ги с 4 чаши вода и оставяме да се вари на слаб огън около 15 минути. 3. Махаме ги от огъня и оставяме да се накиснат за още 10 минути. Прецеждаме. По желание може да добавим мед, захар или стевия.